шипчико е. Да. Боле. Якове човек. У, какво се? А, какво става? Е, тука сте една страш. Ай! И виждате как се различава от попчето. Като намалим скоростта, тогава се показва отдолу какво. Иначе на бърза скорост само големите пасажи показват. Ага, ага. На дъното ли са или няма нищо? Не, отгоре са. Отгоре? Това спрях, да. И на дъното има, и на 27 метра на 10 метра. Спряхме тук до острова Свети Иван, който може да видите зад мен. Тук са събрали доста лодки, предполагаме, че има риба. Сега ще видим капитана какво ще каже, че има на сонара. Има ли ги? В момента не. А, значи са само лодките. Сонара не показва нищо, ама сега ще ги пробвам. Това може и да е добър знак. Преди като показваше, че има много риби, бяха хамсийки. О, дракон. То е огромен. Ей, хубав са фрид, бе. Ей, е така стават белите, а. Хубаво е, като се откача сам драко. Иначе ще го снимам, това големия. Ууу, какво се... А, какво става? Нещо дава напън, бе. Дали не се накачиха по няколко? А? Не да го оставя, се влачи по дъното. Ох, леле, тромбе дракони. Е, това е, бате. Направо нещо, че бъде. Е, това е опасно. Не, пускаш ги зад борда и почваш от най-горе. Отгоре, напусни лово. Отгоре, отгоре. Ахахахаха. Икам, ех, как дърпат ху... Това е най... с паркета през главата и прави направо пада долу. С паркета? Да, аз съм го и отежил. Ей. Аз хванах нещо на лайта, човек. О! А! Какво съм хванал? Тебе съм те хванал. Чакай само да не. И то е хубаво. То е много хубав човек. Усетих и аз от твоята тръпка. Тук виждам една медуза. Оооо! А, не. Тъкмо си помислих, че съм ги затупал. За фрит. Даже се дърпа и като за лавраг, да ти кажа. Даже отива и на три дракона. Е, айде, пак на три дракона. Що дърпа като лавраг? Що? А, лесна бъде. Опа! Два трофейни. Човек, два трофейни такива имам дракон. И ти ли бе? Да знаеш, че сме набарали някакви зверски дракон. Да, брутални си. Не играй, играй. Наш. Който си го може, си го може. Виж как си. Аз си лова дракони и си ловиш сафриди. И то хубаво. Браво. Не виждам камерата, не виждам камерата. Е, тука сте една страш. Е, тука сте една страш. Това сме дошли. Едното за врата. И тие са едри. Абе, ти си ми дал чепаре за дракони. Рекламация. Я дайте сгяха. Леле. Да кажи, че той да фанеш дракон си е майсторлък. Нали? От другата страна. Откъде? Ето от моята страна. После се качиш отзад и имам стълбичка. Хамсийки.
Как е водата? Ледена! Пасаж хамсийки. Гледай сега, оставяш 30-40 секунди на дъното и почваш да помпиш. Чапарето хубаво е легнало на дъното и почва да се качат морските дракони. Пипам чапарето, че да фана рио, обаче дракон ще. На дъното ли беше? Да. Ами не удръше като дракон. Абе не удръше, ама излиза като дракон. И е дракон. Тупни го с чеха, бе. Чакай. Така, риско. Значи как стигне само дъното и чао. Хо-хоу. Тие са едряци. Ти как ги натупа само едри. Е, такъв е лай. Да, това е най-хуя. И така трябва да бъдат. С всяко фърляне. А ти какво пускаш додолу и вдигаш? И там плата. Много, дай и така малко. Айде и тук. Тук е само едно обаче. Ще изчакаш за още. Оп, и мене ме натиснах. А, тук добре ги нацелихме, бе. Ей, за малко си викам, ай, стига, бе, дракон. Този път са фритче. Не, дали вадиш? Ей, то от моите. От твоя размер. Пак дракон. Общо взето, морските дракони са повече от сафридите. И ти ли си дракон? Да. Ама... О, що му върви така тегаво? Сафрида вибрира постоянно. Да, аз знам, че вибрира, ама това натега постоянно и май се дабъл. Или е едър. Оооо! А! Попче, бе! Е-е-е! Браво, бе! И то попче. Е-е-е, супер! И попец хванах. Да. Е, годника му с годник. Как удари? Ай! Абе, това има зъби, това да не е лихноз. Знаеш как стисна? Да, бе, ама то. Да, ама нали знаеш лихноз с какви поедри. Ето каква е разликата между попче и дракон. Виждате попчето с каква голяма глава е. Тук много не виждате, че е стиснат, за да не скаче, защото може да направи голяма беля. И на никой не му се влиза в болница. Ето го шипа и освен шипа и в хрилете ли има? Да, на хрилете да има. И на хрилета отстрани, които пак са отровни. Да. Общо взето, две опасни зони има. И виждате как се различава от попчето. То няма такава черна перка отгоре. Леко синкъл. Ето си ти го. За попчета, да. Къде е потъналия кораб? Ей, там не се ще вижда едно като... То се вижда като фар. Всъщност е буйно. Аха, това червеното там в далечината. Да. Те го маркираха, там ходим за попчета. Покрай него ли? В него. Е, това е интересно. Той е на колко метра е горе-долу? Опа, драконче. Дълбочина или от тука? Дълбочина. 23-4-5. Или много голям дракон, или много голям сафрид. Да се надяваме да е второто. Опа, а и първото. Драко.
дракунче. Значи, а те на острова какво са намерили? Мощите на Свети Йоан Кръстител и какъв беше, те са изложени в църквата в Созопол, в стария град. Ага. И те са такива костици в специално сандъче. Били са подарък, тук е имало параклис на острова. А те на острова, какво е гъмжава от зайци преди 30 години? Камък да фърлиш храстите, умрял заек ще намериш. Толкова много? Много. И никой не ги гонеше. Никой не ги ловеше. Беше забранена зона. И беше пълно със зайци. Сега не знам как. Сега има туристи постоянно. Заради разкопките. И може и да си ги изловили. Какво показва сонара? Показва горе, ма това е хамсия. На 10-я метър. Не е от нашите. Не. Абе, нещо тежко фанах, че да е някакъв трофеен дракон. Не, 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 не се шегувам, нещо бая тежко. Той ти дърпа настрани. Майко мила. Е, това е лошо. Той се е закачил за това. Ще ми подадеш ли паркета? Ой, тоя трофе, тоя трофеен гат, ама... Уха, хубавички. На цветната кука или на бяла? Долу е на розовата, а след зелена. Имат ли значение цветовете, бе? Да. Така като тече слънце, като е бистра водата, е хубаво да има цвят. Розово, зелено, оранжево. Му викат тиква. Ти за това ги правиш някой разноцвет? Не смисъл, но има всичко. То покрай едното да работиш, тръгни и другото. Много ли са? Не, дракон е. А. Дракон, дракона, виж как набива. И то ли е някакъв трофен? Да. Ти сега да не ти вземат първото място. Оу, два! Едното е попче. А, попче ли бе? Да. Няма не, попче. Нямаш попче. Е... Залива на дракон. Не, при тебе май са фритче, бе. Уу, трофен! Тук ги набарахме само едряци. Тие големите, ако те жилнат, направо парали за целия. Виж това вътре е изял скарида. Я? Има скарида в устата му. Видиш ли? Да, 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 да. Да, и аз май и аз фанах. Щом и аз фанах, значи драконска работа. Ех бе! А, така, дай. Синхронно биене с паркет. То върви много тегъв. Ей! Оп, да, на 10-я метър. Там сийки. Я. Ще парето приближа. А, не, аз се обърках, бе. Всъщност е там, къде са курортистите, там съм ги ловил аз. Саргани. Нашия домакин Жоро Инджов ни предостави 3 чапарета, които ще изпратя лично на един от вас с безплатна доставка. Как може да ги спечелите? Ако сте гледали внимателно клипа, в клипа има таен код. Тайният код се пише долу в коментарите. И накрая от всичките коментари, които са с правилен таен код, аз избирам един от вас и той печели. Това са топ чапаретата с различни цветове, така може да разберете на кой цвят кълват най-много сафридите. Десетка кука, сфурокарбон
качествена изработка, имат си даже и мини очички. Перфектни за сафрит, така че ако на някой му предстои пътешествие до морето, тези чапарета ще са му от полза. Съд е първа, предстои силния сезон есента, така че успех на всички ви пожелавам и до скоро. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате и дайте по един лайк и гледайте внимателно за кода, ако не сте го видяли до сега.